Да. Здравейте, казвам се Катерина и съм от 9-ти клас в профилирана езикова гимназия Никола Йонков Вапцаров и съм първия говорител на нашето правителство. Нашия отбор е съставен от хора от 9-ти клас от езиковата гимназия и ние подкрепяме това, че ние подкрепяме на обучението. Сега ще изложа работа на нашия дебат. Говорим стрикно за България в последните 2 години, които бяхме в пандемична обстановка. И ако успеем да ви докажем и да ви накараме да вярвате, че онлайн обучението е било полезно и е било най-добрата опция, то тогава ние взимаме този дебат. Ще започна с слагането на първи аргумент. Той е свързан с пандемията, в която със съжаление беше обхваната и България. В тази обстановка пандемична имахме няколко избора, от които най-добре беше онлайн обучението. Понеже ако бяхме продължили да ходим да присъстваме в училище, риска за заразяване и риска за повече смъртни случаи ще се увеличи многократно. Което се доказа, когато се връщахме няколко пъти на училище, за по 2-3 седмици, веднага имаше нови вълни от болни, наплив на смъртни случаи на болни, имаше цели карантинни класове. Като за пример мога да дам, че на моя етаж в училище от 5-9 класове имаше само един до моя, защото всички други бяха болни. Имаше случаи, в които даже се беше стигнало до болница, понеже вируса беше в по-сериозни стадии. Разбира се, имаше всякакви предпазни мерки, когато сме присъствено, обаче те масово не бяха спазвани, понеже децата са деца. Никой не иска да носи маска по цял ден. Те ще продължават да се ходят в съседните стаи, да се обикалят, да пият от чуждите бутилки, 5 човека да бъркат в пакет с храна да ядат. Просто никой не иска да е лишаван от нормалното училищно преживяване и никой не иска да ограничава. Да не говорим, че училищата и техните локални точки, където се събират много деца, бяха пълни постоянно с хора, което беше голямо изтупване. Особено големото междучасие около всички запосевални магазини, лавки беше пълно, всички се бутат, всеки да може да си вземе храна на време, да не закъсне за час, което просто беше една голяма обмяна на бацили, на вируси, на всякакви други лоши работи. Друг възможен избор беше за нас да ни номерират 2 години, даже почти 3, и да се започнем от класа, който трябва да бъдем пред 2 години, което обаче ще бъде всеобщо удоволство. Понеже така се забавя изцяло образованието ни и тук бим тези години, в които са ни най-ценни и в които е най-важно да учим и нашата главна цел и нашето главно задължение е обучението и образованието. Ето защо според нас онлайн обучението беше най-подходящия избор, понеже с него можехме да учим в домашна среда и когато едновременно нямаше риск да се заразим ние, да заразим нашето семейство, да заразим учителите, нашите приятели, съученици и можехме безопасно да продължим нашето обучение. А пък за номерирането искам да допълня само, че ако бяха номерирали много учители, много коментарни работи, ще да забудат своята работа за даден период, понеже ако няма училище, то тогава те няма какво да вършат. И това е първият аргумент. Вторият аргумент е свързан с ресурсите и възможностите, които предлага онлайн обучението. Когато сме онлайн, много по-лесно когато сме онлайн, много по-лесно може да комуникираме с учители, с ученици, с родители. Не е нужно да се звъни, докато учителите и учениците са в час и докато родителите са на работа, за да се притесняват. Просто може да се пише на учителя и на родителя, с който да се свържиш и много по-лесно. Те ще видят, когато им е долно. Улеснява комуникацията между просто всички хора, които участват в образованието. Учителите стават по-компютърно грамотни, тяхната работа се улеснява, понеже както примерно имаме 5 паралелки с един учител, когато даде даден тест, това са над 100 теста, които трябва да проверява най-вероятно цяла нощ, понеже учениците искат да
разбират на резултатите, колкото са може по-бързо. И така много време си ходят учители да проверяват тестове, така един след друг. Докато когато сме онлайн, когато писат един тест онлайн, отговорите е веднага за кои са ти верни, кои са ти грешни, колко точки имаш. И той как може да се провери учителя, обаче е много по-лесно, много се улеснява работата им и не е нужно да прекарат толкова много време на това, могат да се фокусират на нещата, които са по-важни. В електронната среда има много учебници, които са достъпни за всички. И това е много по-добър избор, вместо това да не се носят тежки раници, пълни с учебници, които даже понякога не се използват. Има много платформи, които предоставят по-лесна комуникация, като Школа, Zoom, Teams. Оттам много по-лесно може да се правят консултации, родителски срещи. И като цяло... Като цяло просто е много по-лесно за ученици да погледаш каквото и да трябва да звънят, постоянно да търсят помощ от учители, просто могат да им пишат, да се отговорят за консултации, всички могат да участват в нея, само от компютърния си екран, без да трябва да отиват чак до училище. Особено за хората, които живеят по-надалеч, това е много трудно, защото няма автобуси и транспортът е много по-сложен. Онлайн обучението, освен това, е много по-интерактивно, много повече ресурси, има всякакви клипове, има всякакви сайтове, които учи се, примерно има много неща, които могат да се ползват от учители, които улесняват тяхната работа и правят това обучението по-интересно за учениците. Има много примерни викторини, които могат да участват всеки ученик, да се изпитват един по един, както е в присъственото обучение. И така всеки може да взима участие и всеки може да се включва в часа едновременно, пък е много по-интересно и много по-интерактивно за всички. И така се научават учители как да работят с компютри, с социални мрежи, с неща, които вече са много важни в този век и са много по-голямо значение, колкото са били преди. Учениците могат да се представят презентациите по-лесно, колкото в училище, където има интерактивни дъски, обаче не е във всяка стая, трябва да се наместват в стаите, да се наместват там, докато се намести всичко, докато просто си вкъщи, споделяш си екрана и си пускаш презентациите. Много по-лесно всеки може да гледа, без да се надвикват хората и да се обръща внимание. Цяло просто е по-лесно за учителите. Не е нужно да ходят на някакво особено, които някакво далеч, не е нужно да ходят до училище, не е нужно децата да ходят до училище. Благодаря. Добър ден, името ми е Габриела. Аз съм представител на математическа гимназия и днес заедно с моите съотборнички Еленор и Никол ще представляваме опозиция в днешния дебат. Темата, която е представена, всъщност е доста интересна. Тя е нищо актуално, както спомена първият говорител на опозицията, от последните 2 години. Преди това бяха подхвърляни идеи за нея, но никога не беше взимана на сериозно, докато не се появи този въпрос с пандемията. Затова направо ще премина към оборване. Първо ще погледна рамката. Рамката, представена от правителството, се фокусира именно около пандемията. Това не смятам, че е правилно. Този дебат насочва към онлайн обучението като цяло, преминаване на онлайн учебна среда. Докато представен по този начин от правителството е все едно, сякаш за тази конкретна ситуация е била единствената възможност. Всъщност ние сме съгласни с това. Да? Така, в момента не говорим точно за пандемията, защото това всъщност беше най-актуалното нещо. И за такава огромна тема като онлайн обучението, мисля, че да се говори за пандемията е най-добрата идея, най-актуална, защото всъщност има загубени човешки животи. Не.
Всъщност съм съгласна, ние сме съгласни, правителството, че онлайн обучението е ефективно, но за кратък период от време, докато темата на дебата не е такава. Не е да се преминава онлайн само при определени обстоятелства, а за цялостно преминаване. Ние сме съгласни с поставеното условие да се учи онлайн при пандемия, но те не се разглежда никакъв друг случай от правителството. Казахте, че никой не иска да се ограничава с точен стат. Именно обаче онлайн обучението ни ограничава връзките между хората. Говорите за ресурси и възможности, за сайтове за самообучение, но по този начин се губи ролята на учителите. Преминавайки в онлайн учебна среда за цялото време, то учителите постепенно ще изчезнат. Учителската професия ще стане ненужна. Компютърна грамотност. Компютърната грамотност се придобива по един или друг начин, търсейки ресурси. Дори макар, че ресурсите в онлайн са много е спорно дали са истинни. Платформите, за които споменахте за по-лесно използване, всъщност отново са техника и не приемам повече въпроси, благодаря. Платформите, които споменахте, всъщност това е техника и лесно би могла да бъде един вид компрометирана. Било то липса на интернет, дори на устройство, на ток. Случва се всичко и това води до пропускане на учебни занятия, съответно. След като оборих правителството, преминавам към нашите аргументи. Първият аргумент ще представя аз, а втория ще бъде представен от Никола в ролята на втори говорител. Уменията за общуване са нещо много важно. В училищата придобиваме не само теоретични и практически знания. Ние също така придобиваме, може би, най-важното умение от всички, а именно да се социализираме, да се чувстваме част от група. Училището е онази малка, голяма стъпка, точно преди живота на големите в света, където взаимоотношенията са все по-важни. Във всяка работна сфера това е изключително важно. Онлайн това е ограничено. Да, има видеочатове, могат да се водят също така чатове чрез съобщения, но се губи емпатията. Губи се усета за човешки емоции. Нека вземем и за пример учениците, които за първи път стъпват в дадено училище. Първи клас, пети клас, 8 клас. Това са ученици, които може да не познават абсолютно никой от новите си съученици. Няма как да се запознаят онлайн така. Онлайн хората имат склонност да те приемат само по това какво виждат в мрежата. Ти няма как да се заговориш с някого, ако той не привлече първо вниманието ти по даден начин. А имайки предвид, че говорим за онлайн обучение, по този начин виждаш единствено академичните постижения на даден ученик. Да, говорим за образование. Академичните постижения наистина са важни, но социализацията се губи. Ти не можеш да се социализираш с даден човек по това. Той знае повече математика, той знае повече история. Не се получава просто. Също така се ограничават и груповите дейности. Ние сме тук именно като групова дейност. Това е групова дейност. Тук се социализираме, запознаваме се с много хора. По време на онлайн пандемията беше изключително трудно да се водят дебати. Онлайн дебата не е същото. По-трудно се улага емоцията, по-трудно се... не се усеща тази тръпка, която се усеща тук, да стоиш, да се чудиш точно как да се изразиш, всички да те гледат. А техниката не може да компенсира това. Да, зад монитора се чувстваш по-спокоен, но ще отидеш да работиш някой ден. И там какво ще правиш? Отново ще се криеш зад монитора и ще гледаш съседа от колегата над монитора. И няма да можеш да му кажеш нищо, защото не си свикнал в тази среда. За малките деца това е от изключителна важност.
както казах, създаването на приятелства, особено в ранна детска възраст, е изключително важно. Как да се реагира на дадено поведение от страна на човека, който е срещу теб. Да, това се учи именно в училище, смея да го твърдя, защото половината от деня си ние прекарваме в училище. Голяма част прекарваме после в подготвяне на учебните занятия. И училището е мястото, където трябва да се обръща внимание на това, на социалните умения и начина за говорене. Благодаря. Здравейте, аз съм Марин Маринов. Сега, както съотборничката ми каза, ние сме от езикова гимназия Никола Вапцаров. И сега ще... Нанчо Поповица. Да, Нанчо Поповица, обърках се отново. И сега ще продължа всъщност с оборване на техните аргументи. Значи, техният огромен аргумент беше, че всъщност при онлайн обучението не можеш въобще да се социализираш, че дебатите са много по-различни, че почти никога не можеш да дебатираш онлайн, което веднага мога да кажа това въобще не е вярно, както стана при световните дебати през 2021 година, България с УНСС, където нашите двама от България от този университет се справиха изключително добре онлайн. Защо онлайн? Защото иначе финансово нямаше да могат да отидат в Хонг-Конг, където всъщност тогава бяха дебатите. И затова, задето беше онлайн, те можеха да отидат и можеха да се справят много добре. Само ще приема въпроси след когато довърша аргумента на съжолничката, да знаете. Рамката за тях, те направиха полурамка, където започнаха с всъщност нашата рамка, когато говорим за пандемията, не е добра, защото не говорим като цяло, но пък този дебат според мен не трябва да се говори като цяло, а трябва да се говори точно в тези първите 2 години, защото те са най-актуални и най-добре. Защото при него какво стана в пандемията? Всъщност какви бяха двата свята, които можеше Министерството да направи? Едното беше да отидем всъщност присъствено, което какво щеше да достигне това, както съотборничката ми каза, много повече смъртни случаи, много повече заразени, изключително огромна тъга за тези умрели деца. Обаче, или какво може да случи, да имаше нулева година, където всъщност учениците не бяха отишли на училище, но това е защото всъщност пандемията стана втория срок, беше голямо нещо, защото, да кажем, 8, 10, 12 клас, те всичките нямаше да могат да си направят матурите и щяха да се провалят. Така, един от всъщност аргументите на опозицията бяха, всъщност учителите няма да могат да запазят работата, защото учениците ще вземат материалите от интернет. Това според мен мисля, че въобще не е вярно, защото учениците играят изключително важна роля в днешното обучение и което всъщност обратното ще стане, учителите ще станат още по-добри, защото те ще вземат това ни е към втория аргумент за грамотността, те ще станат още по-интернет грамотни и ще могат да вземат информацията си от топ университетите в света, Харвард, Йейл и другите. Така, работата в къщи за проблемите за социализирането, че не могат повече децата като не отиват присъствено на училище, не могат после в бъдеще да говорят с хора, което пак мисля, че не е вярно, защото тези деца, за които точно говорим, училището има изключително голям импакт към тях, защото те иначе, ако отидат на училище, през повечето време те са социално неадекватни и точно тези деца най-много при тях имат тормоз физически и психически. Което това при онлайн обучението естествено няма да се случи или изключително много ще се намали, което при тях аргумент могат да дадат не, опозиция веднага може да каже, какво за кибертормоза? Според мен кибертормоза не е истински проблем, защото може да се блокира самия човек. Така, друго нещо, усет към човешките емоции, които те казаха.
Ами това също горе-долу не мога да го разбера, защото точно този усет може да се получи на екран с камера и с микрофон. Точно за тези социално неадекватни деца, които физически прекалено трудно ще им да говорят пред хората и няма да могат да направят това. И те така никога няма да се научат, защото нивото на говорене, на социализиране е прекалено високо в училище, а пък ако започнат с камера и с микрофон, ще могат лека по лека да се социализират и всъщност да станат истински членове на човечеството така. Защото социализирането е едно от най-важните умения, които човек може да има. Така. Сега ще започна аргумент, всъщност не, ще довърша аргумента на моята съотворничка за ресурсите. И как ще го довърша? Ами ще започна с че децата могат да вземат материалите точно от най-добрите университети Harvard, Yale, което това е къде ще стигне до по-голяма грамотност, децата ще станат по-умни и това естествено, че ще стигне до по-голямо щастие. Друго какво да говорим? Ами ще кажем за... точно заради тези правила, точно като тези приложения, като школа, като Word, те всъщност и Teams, те всъщност много помагат на ученика, защото по този начин те ще могат да се доближат до самият учител повече, ще могат да станат по-близки, учителя там може да изпраща материали, което естествено, че ще достигне до учителя и ученика, ще имат по-близка конекция, така да го наречем. Друго. Ще говорим сега не за конекцията, ами можем да... добре, сега ще кажем за третия ни аргумент, който е за социално ниско финансираните деца. Те изключително много ще им помогне онлайн обучението. Защо? Ами защото точно ние говорим за рамката ни през пандемията, през миналите 2 години. Те по този начин, ако живеят, да кажем, в далечно село и не могат да отидат в града, или пак е доста по-скъпо да отидат в града, ще им е много по-лесно да просто започнат онлайн. И сега, както всъщност веднага ще отворя, защото те преди казаха, ами то няма всъщност оборудване и те не може така да говорят. Не, Министерството абсолютно дадоха компютри, лаптопи на всеки един ученик с микрофон, с камера, за да можете да продължат образованието си ефикасно и перфектно. Което беше много добър подход. 7 минути. Добре. Сега ще мислям вие да ми въпроси, ако не, ще продължа с аргументи. Няма право на въпрос. Ами добре, какво да се прави? И да, защо всъщност говорих тези 7 минути? Ами защото мисля, че онлайн обучението точно в пандемична ситуация е изключително, даже най-добрият подход, който Министерството можеше да даде, защото точно тези деца, защото то всъщност стана през втория срок и те точно през втория срок, вместо да си изгубят всичката основа, която те са направили първия срок и да забравят абсолютно всичката информация и естествено да се провалят на матурите, те ефикасно и лесно могат да ги направят онлайн и да преминат с обучението си. Което това естествено, че ще спаси хиляди из цяла България ученици. Благодаря. Здравейте, аз съм Никола и в качеството си на втори говорител от страна на опозицията. Първо ще започна с оборване на правителството и след това ще довърша аргументите на нашия отбор. Правителството спомена, че онлайн обучението е едно дългосрочно решение, но ще се опитаме да... Според нас онлайн обучението е решение само за кратък период от време. Именно по тази причина, заради всичко това, заради кибертурмоза, заради липсата на социализация, идва и липсата на етикет, когато учени са сред хора. И всичко това не може да се постигне само чрез камерен микрофон, ами жестовете на тялото, ами начина на обличане. Целият този етикет не може да се постигне онлайн.
Относно непризнаването на кибертормоза за реален тормоз. Има много доказани случаи, дори само в България, че нещата са ескалирали и са стигнали до самоубийство. И не само. Много ученици стигат до започват да станат в депресия само заради кибертормоз. Да? Не би ли казала, че всъщност физическото и психическият тормоз, всъщност присъствено, както го имаме, е пъти, даже стотици пъти по-силен, отколкото кибертормоза? Бих казала, че са на еднакво ниво по сила, защото в днешно време, както знаем, технологиите напредват, социалните медии играят все по-голяма роля в нашия живот. Ученици прекарат все повече време в социалните медии, следователно и те се изявяват по-често там. Следователно, според нас, кибертормоза има също толкова голяма сила, колкото и физическия тормоз в училище. Относно техниката, искаме да кажем, че децата, които живеят в далечени населени места, например в селата или в далечни квартали, не винаги има надежна интернет връзка. Следователно, те не винаги могат да последват часовете, те ще изтърват материала и съответно няма да могат да наварят достъп. Относно това, че Министерството на образованието е предоставило безплатно оборудване на нискодоходните семейства, това е за кратък период. Както казахме, искаме да върнем рамките. Онлайн обучението е само за кратък период. След като ще се спорим, ще продължа с нашите аргументи. Ще започна с това, че целта на училищата е там да се предават и придобиват нови знания. За това е изоставен отдавна отминал метод за обучение чрез книга. И именно за това са създавани и читалищата, и училищата до нивото, което са днес, за да могат хората заедно да се събират и да обменят знания и идеи. Обаче онлайн обучението връща децата към това минно самообучение и това създава една бариера между ученици, както първият говорител каза, но както и между учители и ученици, защото учителите не могат да преподават своя материал както трябва, защото методите са строго ограничени, а учениците не могат да възприемат дадения материал. Например, как да се преподават дробите по онлайн. В част учителя може да използва ябълка и тогава се да обясни дробите. Друг пример, растение се гледа лесно дори от дете без чужда помощ. Обаче как ще се извършват наблюдения под микроскоп? Как ще се провеждат часовете по музика, изобразително изкуство, физическо възпитание и спорт? Как ще се показват грешките на децата? Кой ще хване ръката на някой дете и ще му покаже как се пише цифра или буква? Като приемаме, че родителите на децата в нискодоходни семейства трябва да работят повече, следователно не могат да отделят толкова много време на децата си. Да преминем към преписването. Вярно, преписването го има и в присъствената форма на обучение, обаче къде е по-лесно? Естествено в онлайн средата, защото информацията, която им трябва на учениците там, е много по-лесно достъпна и почти не се изискват усилия за да се достигне. Затова учениците стават много по-мързеливи и получават оценки, които де-факто не съответстват на знанията им. И в допълнение на предишната точка ще кажа, че за всяка професия трябва практика. И сега като разгледахме аспекта с преписването, как да се представят бъдещи поколения. Ние не смятаме, че някой би искал да бъде лекуван от лекар, който е практикувал онлайн. Не смятаме, че някой би искал домовно да бъде проектиран от архитект, който е преписал по математика. Нека обърнем поглед сега на здравето, което винаги е от първостепенно значение. Но много малко хора обаче обръщат внимание на психично здраве. След COVID-пандемията, когато всички бяхме затворени вкъщи, стана ясно, че много хора са започнали да страдат от депресия, тяхната концентрация се е нарушила, т.е. обхватът на вниманието им е станал много по-тесен и голям удар е понесла мотивацията на учениците, защото няма кой да му обяснява грешките. Те не общуват с приятелите, се седят по цял ден вкъщи
колко им трябва на мотивацията им, за да изчезне. Относно физическото здраве, отдавна е доказано, че екраните влияят зле на зрението и нуждата от очила, нуждата от носене на очила се увеличила значително. Затлъстяването също не е изключено, то е също голям проблем, защото учениците стоят по цял ден вкъщи на масите пред компютрите и де факто не излизат никъде, докато в присъствената форма на обучение в междучасията децата могат да са заедно, да са навън в хората, да се разхождат, да бягат или само да дишат чист въздух, което пак ще допринесе за тяхното здраве. И последната точка, по която искам да говоря и която за съжаление съществува е домашният тормоз. 7% от децата между 7 и 18 години са и една от 3 жени и един от 4 мъже са споделили, че живеят в условия на домашен тормоз. И за някои от тях да отидат на училище, дали като работници или като ученици, е единственият начин да избягат от това ежедневие на скандали и тормоз. Нека не забравяме и децата в социалните домове, където знаем, че условията не са особено добри. Тоест, как биха се почувствали те, ако са принудени цял ден да стоят в затворено пространство, което вреди на психиката им, на физическото им здраве, прави ги нещастни и ги кара да се чувстват в по-голяма опасност. Това беше всичко. Благодаря ви за вниманието. Здравейте, аз съм Ивелина, трети говорител на отбора на езиковата гимназия и ще говорим и ще развивам нашите аргументи. Като първи аргумент правителството представи пандемията и съпостави онлайн обучението или нулева година. Като онлайн обучението е по-добрия вариант от нулиране на годината, както моите двама съотборници вече представиха. Ако нулираме годината, забавяме образованието, обучението и като цяло развитието на живота, на средата, в която живеем и на работната квалификация на хората. Опозицията представи като втори аргумент общуването и по-точно загубата на общуване, на правилно общуване между хората, като вмъкна усета за човешки емоции, с които ние не сме напълно съгласни, защото можем да общуваме през телефоните, по видеочат. Както те казаха, това не е много добре, защото само виждаме един екран. Но общувайки онлайн, през видеочат с микрофон, можем да общуваме с хора, които са на другия край на света. Казаха също, че губи се създаването на приятелства, което отново може да се обори с простото създаване на приятелства с хора от другия край на света. Като втори аргумент вкарахме ресурси по време на онлайн обучение. Улеснява се комуникацията с хората, защото не е нужно да се блъскаме много хора по време на пандемия на едно място, което увеличава броя на заразените и води до неприятни последствия, които никой не иска да преживява. Можем да се обучаваме от комфорта на дома си, което е много по-добре на социални групи тип интроверти, които не обичат да се социализират толкова много с хора и не по-лесно да комуникират в онлайн средите. Като втори аргумент правителството представи, опозицията представи, че са създадени читалища още от много ранно време, в които можем да се самообучаваме чрез книги, което също е така, но ако се обучаваме онлайн, било то и през екраните, както се случи 2, почти 3 години, учителите ни помагат, макар и от разстояние, което е по-добре и за тях, за тяхното здраве и за нашето здраве, като се обучаваме онлайн в процес на пандемия. Пък и да кажем, някой ученик се разболява не само в пандемия и се обучава онлайн. Така нито той изпуска материал, нито учителя после ще се налага да се привиква в училище да прави тестове. Към вторият аргумент опозицията вмъкна преписването. Както и те казаха, преписването го има и по време на присъственото обучение и по време на онлайн обучението. Но аз смея да твърдя, че преписват учениците, които нямат желание да учат или не са намерили правилната мотивация. Както правителството каза, има много социални платформи, които можем да ползваме за учене. Като за пример давам платформата Уча се.
Да, абонаментите там са на цена, която може да не е достъпна до всеки един ученик, но могат да се предоставят както на Просвета платформата. Тя предоставя видеоуроци, които учителите могат да пуснат по време на онлайн часа, за да подпомогнат интерактивното обучение на учениците. Като трети аргумент правителството представи за децата от по-отдалечените населени места, които изпитват затруднения с идването до мястото, в което учат. Така се спестяват и пари от семействата, спестяват излишни разходи за пътуване и за връщане на учениците. И както каза опозицията, има лоша интернет връзка, но връзката за интернет в България е една от най-добрите, които могат да бъдат предоставени. И на нивото, на което интернет връзка в България, мисля, че се предостави много добро онлайн обучение. И опозицията каза, че предоставените устройства от Министерството не са чак толкова достъпни, но всъщност тези устройства са предоставени за целият период на обучението и мисля, че дори след период на пандемия, ако продължим с онлайн обучението, тези устройства все още ще бъдат достъпни за учениците, които и преди не са имали достъп до техни собствени устройства заради по-ниски финансови възможности на семействата. Като трети аргумент, в опозицията вмъкна домашния тормоз. Домашният тормоз бива упражняван върху хората не само когато сме в среда на онлайн обучение, а и когато сме присъствени. Не мисля, че дете от тези 7%, които те казаха, или тинейджър, би искал да отиде на училище, след като е било подложено домашен тормоз вкъщи, защото това ще си мисля, че хората ще разберат веднага и няма да му е приятно да стои там и си мисля, че хората го съдят за това. Или пък мъж или жена да бъде, който е бил подлаган на постоянен домашен или непостоянен, зависи, физически тормоз, ще иска да ходи на работа. И според мен за тях ще е по-удобно да стоят в юта на дома си, да не трябва да излизат, защото така ще ги видят хората и те няма да се чувстват много добре. Както, въртвам се пак малко към интернет връзката, ако, нали да кажем, някой ученик има прекъсната интернет връзка, липса на ток поради някаква причина, която не зависи от него, учителите качват всички материали онлайн, всички уроци могат да бъдат записани в платформите, в които учим и всички планове, направени на Word, в PowerPoint, могат да бъдат качени в платформата Teams, която беше предоставена от Министерството за обучение на учениците в онлайн среда. Засегнаха темата за психическото здраве, което не се е намалило, така да се изразя, психическото здраве на хората през онлайн обучението, защото, както казах, за интровертите е много по-добре, а за екстровертите, които обичат да социализират, те продължават да го правят в групи, в онлайн средата, с видеоразговори и не само. Те се социализират и онлайн, и наживо с хората. Вмъкнаха за здравето, за здравето и за относенето на очила, че се е увеличило заради компютрите. Ами не се е увеличило заради компютрите носенето на очила. Това е до някъде мит, който беше разбит. Да, компютрите влияят лошо на зрението на учениците, но учениците и не само учениците носеха очила и носят очила много от преди да минем в онлайн среда, така че носенето на очила може да се развие и в последствие, но може да бъде предадено и генетично от родителя на детето. Споменаха опозицията, липсата на мотивация. Ами не, точно в първите години, както ние говорихме за първите почти 3 години по време на пандемията, учениците бяха много по-мотивирани, понеже беше нещо ново за тях, нещо сега, което не беше виждано в нашата страна. И те имаха желание да учат, да се развиват и в онлайн средите, понеже в 21 век онлайн средите са неизбежно нещо. Онлайн средите са начин на комуникация, начин на бъдеща комуникация, която ще се развива и за напред и ще продължи да бъде използвана за общуване на хора от цял свят. Благодаря. Това е. Здравейте, аз съм Елина и съм трети говорител на опозицията и днес ще представя и ще защитя и ще отборя съответно другия отбор, правителството. Ние говорим от опозиция
За дългосрочно решение, те говорят за минало, те говорят за пандемията. Отново се връщат към лошото, говорейки за тази обстановка, в която попаднат. Но ние смятаме, че онлайн обучението не може да е дългосрочно решение, тъй като започва да липсва вече човешкия фактор, учителите биват заменяни. Те говорят за платформи, които помагат на учителите или тотално изземват техните функции. Често тези платформи биват платени или с много кратък срок на използване. Следователно, не всички от населението, не всички ученици могат да си позволят да се обучават онлайн чрез тези платформи, тъй като разходите стават много по-големи. Докато, примерно, в присъствено обучение, дори някои семейства да са по-бедни и да не могат да се вземат ученици, има библиотеки, откъдето могат да се вземат и отново да се обучават. Също, те казват, че е добре за интровертите да се седят вкъщи пред микрофона и пред екрана, без да се социализират. Това е добре за тях, но от тяхна гледна точка. Те не могат да живеят цял живот пред екрана и пред микрофона и да се крият от света. Затова трябва те да се социализират, за да може да живеят в по-добро среда. Защо да не могат? Вече има работа от къщи, което след пандемията почти всички работи са така. Така е, има тази възможност, прав си, има работа от къщи, обаче това как ти помага да се развиваш. Когато си сред хора научаваш нови неща, обменяш идеи, развиваш се чисто сам за себе си и помагаш на другите. Докато си сам, ти разчиташ единствено само на твоите възможности и ресурсите ти, откъдето можеш да се образуваш, биват ограничени, защото в интернет не всичко е вярно, докато ако говориш с някой друг човек, може да научиш нещо ново и различно. За отговор на въпроса, аз искам да вмъкна и да задам още един въпрос. В среда на технологии, в ера на технологии през 21 век, един компютърно грамотен човек може да отсече информацията, която е правилна. Не е ли така? Не всички хора, които използват интернет, използват технологии, са компютърно грамотни. И тук идва онлайн обучение. Аз ще продължа. Казвате, че според вас онлайн обучението се превръща в самообучение. В един момент учителската функция, както казахме, просто изчезва, защото те биват заменяни от платформите, които са използват с цел на обучение. Също така, засегнахте проблема за... засегнахте проблема за който ние говорихме, за здравето и относно носенето на очила. Съответно, един ученик прекарва около 6-7 часа, когато сме в онлайн обучение. Едно са часовете, след това подготовката. Това малко или много врежда неговото физическо здраве, което никак не е добре. Отделно, ученик, който в присъствено обучение не учи, той няма как да учи и онлайн. Това е въпрос на желание. Не е въпрос. Дори средата може да го подтикне да учи. Ако вижда, че неговите ученици се справят, той може да пожелае да се стреми да достигне техния успех и тяхното ниво, докато ако е сам, ще се сравнява с хора, с които му е по-лесно. Няма да се стреми към върха, по-скоро няма да има амбиция, ще изчезне амбицията. Отделно не сме казали, че читалищата са за самообучение, там е взаимно, това трябва да кажа. Също така не е добре за икономиката, защото ако учителите изчезнат като фактор, ще настъпи голяма безработица и това не е добре за държавата.
Отделно за тормоза. Един ученик, който е тормозен, едно дете или възрастен дори, няма как да предпочете да стои в средата, в която бива тормозен. Тук би предпочел да избяга и училището би било място, където може дори за кратко време да се отърве, дори и да поиска помощ от учител, от психолог, но хора, които имат образование, могат да му помогнат да се справят с този проблем, да уведомят институции и така нататък. Това беше. Четвъртия тем. За последната реч, представена от правителството, като четвърти говорител ще откроя точките, според които има най-голям сблъсък според нас. Като за начало, мисля, че всички ще се съгласим, че това е именно рамката. Не успяхме да стигнем до консенсус за рамката на дебата. Представената ни от правителството рамка е за говорене за онлайн обучението като опция за пандемията, но те нито веднъж не споменават, че тази пандемия вече е преминала и че вече не е фактор. Докато ние разглеждаме онлайн обучението, представено по темата на дебата, спрямо структурирането й, като въвеждане за цялостно обучение в България. Преминавам към човешките емоции и здравето. Според правителството, човешките емоции не би трябвало да са фактор, защото се развиват по същия начин и онлайн, което не сме съгласни и го казахме, тъй като онлайн ти седи срещу монитор, срещу теб няма човек. Да, има видеовръзки, но не е същата емоция. Споменаха връзка с хора, които са на различни, много далеч, но това е тема за друг дебат, затова не смятам да му обръщам абсолютно никакво внимание. Ресурсите и пестенето на пари не са доказани, не са обосновани правилно. Ресурси има, но ресурсите могат да се ползват и за самоподготовката, подготвянето на домашните у дома. Ресурсите са онлайн, да. Могат да се използват тези видео самоучители като уча си, но за допълнителна самоподготовка. Използвайки само тях, както казахме, един вид учителската роля просто вече не е необходима. За пестенето на пари говорим. Онлайн също се използват пари. Ако щете дори по-високи сметки за ток и интернет. Онлайн също трябва да купуваш, дори да ги няма учебниците, трябва да купуваш онлайн материали като видео или онлайн учебници. За носенето на тежките раници и учебниците присъствено, опция винаги е учениците да се разпределят. Някои учители използват електронните учебници на мултимедиите, за да улеснят учениците си. Другия фактор е обучението като цяло. Все пак говорим за обучение. Най-важно ни е обучението. Но говорейки за обучение, ние трябва да придобием някакви, ако щете, дори фундаментални знания. Никой не иска от нас да разбираме всичко, да сме вещи във всяка опция, във всяка област. Но се искат от нас елементарни човешки неща, като да можем да общуваме помежду си. Отново се връщаме на общуването. То смятаме, че е едно от най-важните неща. И заедно с образованието, практическите знания, както каза втория ни говорител, могат да бъдат показани наяве, са от изключително значение и изключително по-адекватни. Родителския фактор. Родителите не поради нежелание, понякога поради искрена невъзможност не могат да помогнат повече на учениците си. Там са и занималните. В училищата се предоставят занималните, където ежедневието на децата бива още ангажирано, помагат им за домашните, помага им отново за социализирането, правейки връзката между ученици от различни класове, от различни паралелки по-лесна. Това беше от нас. Благодарим ви за възможността да участваме в този дебат. Таймера не е ли само 4 минути за четвъртия? Да.
Точно на четвъртата. Много вече. Добър ден. Окей. Добре, аз сега като четвърти говорител ще видя двата свята и първо да започнем с това. Нашата рамка мисля, че е изключително добре направена, защото ние стриктно говорим за пандемията. Защо? Защото всъщност присъствено обучение, тази основа я има колко? Стотици години и не може просто онлайн обучението да я победи. И ние точно говорим за пандемични условия. Защо? Защото тогава е най-добрият вариант. Защо да е най-добрият вариант? Това вече говорихме, защото иначе ще е нулева година или пак ако не отидат присъствено, ако отидат присъствено ще има много повече заразени. Така, аргументите, колко интернет, тези доходи са минимални, също интернет ресурсите са безплатни като учебниците на просвета, те всъщност са безплатни, можете да инсталираш от интернет. Учителите също никога няма да изчезнат, защото всъщност учителя е изключително основна част от човечеството, а и пък дори да кажем да, те са прави и наистина изчезнат, това всъщност ще помогне на нас, защото онлайн обучението ще стигне нови върхове. По такъв начин те всъщност казват, онлайн обучението е по-добро от самите учители и ако го има, учителите ще изгубят работа, което всъщност мисля, че най-много нас помага, защото ние сме за онлайн обучението. И за тази безработица, не, всъщност то учителя според мен има самите базови умения да започне някаква друга работа. И за това да се върнем към пандемията, защото, пак казвам, не може онлайн обучението да победи основата на присъственото обучение, защото тя е изключително много по-голяма. Може би това ще го видим в 22 век, където онлайн обучението е единственото обучение, но за сега все още не може да се сравни. И затова всъщност се връщаме към рамката ни, защото рамката ни е точно такава през пандемични ситуации или през всякакви ситуации, да кажем войната срещу Украйна сега. Децата, които не могат да излязат всъщност държавата, много лесно могат да си изкарат образованието онлайн. Защото естествено не може да отидат присъствено. И точно това всъщност ни е нашата най-голяма точка, където всъщност се сблъсква с тяхната. Ние казваме, че онлайн обучението е изключително добро в ситуации, където не може да се отиде присъствено, а те казват, че онлайн обучението е по-зле от присъствено обучение, което да, вярно е, но пък това е основно нещо. Има огромна разлика между двете основи. Едното има стотици години основа, пък онлайн обучението всъщност нещо ново. И да, по този начин всъщност ресурсите онлайн са много повече. Това за грешната информация, всъщност ако гледаш от Википедия, да, може да се съглася, но пък тези най-добрите университети, Харвард, Йейл, които всъщност правят проучвания, при тях почти трябва да е сигурен, че ще са верни. Това поне може да се съгласим. Така, и това за очилата също мисля, че е изключително... Този аргумент за очилата няма почти никакъв ефект, защото първо това за екраните е мит, можете да го видите в интернет. Това е, и правили са проучвания точно тези големи университети, Харвард и Йейл, и са направили тези проучвания и са показвали, да, всъщност... 4 минути. Окей. Това е. Благодарим за дебата. Ние се оттегляме малко настрани, за да си останете вие. 3 минути. Ще бъдат 5. Ще бъдем бързи. Очаквайте ни след 5 минути. А ви може да стиснете ръцете. Айде. Така, след това ще убедим Свършиха.